Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ям Ями. Добре дошли в моята кухня. Отново ще сготвим нещо много интересно. Ще правим разбит хайвер или тарама от тарама. Това значи от неразбит хайвер. Този хайвер, който виждате тук, е от магазина. Не виждам зърна, не знам как е получен, но се надявам да се получи. Най-добрият хайвер за тарама или тарама, това е от шаранови риби. Може също да се направи и от много морски риби, като попчета и въобще риби, които имат хубав хайвер, който се става за това нещо. Освен най-важното нещо, хайвера или тарамата, ще ни трябва още стар бял хляб, накиснат във вода. Както виждате, една-две филии. След това ще ни трябва другия основен елемент. Това е растително масло, олио. Ще ни трябва лимон, ще ни трябва лук, ще ни трябват маслини, една скилитка чесън. Този вариант, който аз ще ви покажа, освен традиционния, разбира се, ще ви покажа и моя прочит на тази рецепта с малко обогатяване, което ще направи повече вкус. Първото нещо, което ще направя, е да изтискам хляба. Трябва да се изтиска възможно най-добре, да не остане в него вода. Това е изтискания хляб. Имайте предвид, че количеството на изтискания хляб не трябва да превишава количеството на хайвера. Сега, така както е хляба с пасатора, трябва да го пасираме. Към пасирания хляб започваме да добавяме по малко олио. Прибавяме и тарамата. И блендираме много добре, така че да се смеси с хляба. Продължаваме да разбиваме с миксера. И така, скъпи приятели, вижте вече, хайвера се захвана, започна да се уплътнява. Сега е време да приготвим лука. Лука ще нарежа на по-дребни парчета, не толкова големи. И ще сложа в тази сединка, която виждате, за да го пасирам. Може и да го настържете, но спасатора става по-лесно. Сега искам да ви покажа едно действие, което е много важно. Често пъти, когато се прави такъв хайвер, от лука идва един горчив вкус, прекалено неприятен вкус на лук. За да се избегне това нещо, а за да имаме все пак вкус на лук, затова трябва да промиеме в тази малка цетка, да се освободим от лучената вода и да промиеме тази лучена каша. И така, сложихме лука, промития лук, лучената каша и продължаваме да бъркаме. Добавяме и по малко олио. Ето, скъпи приятели, вижте хайвера как се сгъсти. Аз мисля, че толкова е достатъчно. Трябва да се опита и на вкус. Да, горе-долу е добре. Така и с разбъркването приключихме. Сега вижте колко твърд е хайвера и сив. За да омекне и за да побелее, ще сложим една лъжица гореща вода. Не е достатъчна една лъжица, ще сложим още една. Така, и вижте как придобива бял цвят и по-кремообразна структура. Просто не е толкова гъст. Сега ще сложим лимон, сока от един лимон. Сложим и другата част. Сега за повече вкус и цвят ще сложим малко червени топчета от червен хайвер. Може да бъде рибешки, може да бъде от водорасли, какъвто намерите, просто за да се виждат тия зрънца. По-красиво е, освен това, като консумирате хайвера, те ще се усещат и това ще
допълнително удоволствие от консумацията на този хайвер. Зелените маслини нарязваме веднъж на 4 части и после на малки парченца. Нарязваме на дребно и малко копър. Слагам от хайвера в една купа. Горе-долу една трета от цялото количество. След което маслините добавяме и копър. И разбъркваме добре. Вижте колко красиво стана. Към втората част от разбития хайвер добавям една скелетка чесън. По-голяма или две по-малки. Добавям отново нарязан копър и разбъркам. И така, скъпи приятели, настъпи часът на дегустацията. В тези три купички има по три начина подправен хайвер, така да го наречеме. Това е класическия хайвер, който има само топчета от друг червен хайвер. Това е хайвер, който има в себе си чесън и копър. И това е, който има зелени маслини нарязани и копър. Сега остана единственото нещо да опитаме. Тук имаме препечени хлябчета, това е класика. И първо ще опитаме от класическия. Искам да ви кажа, че това е едно невероятно вкусно нещо. Много хубава консистенция, страхотен вкус, тези хрупкави червени топчета. Опитаме този, който е с копър и чесън. Тук се усеща вкуса на чесъна, на копъра. Страхотно! И последния, но не на последно място, този, който има маслини. Вижте как изглежда вътре. Страхотен е! Просто няма грешка. Искам да ви кажа, скъпи приятели, че така приготвен хайвера е нещо много вкусно. Освен, че е вкусно и е много полезно. Някои от вас знаят, че хайвера е единственият продукт, който когато човек с него се храни, го усвоява без никакъв остатък. Разбития хайвер представлява все едно майонеза, само че не с кокоши яйца, а с рибешки яйца, което само по себе си е също много полезно. Няма да ви правя повече реклама, видяхте си всичко как става, опитайте, просто е страхотно. Домашния хайвер няма равен на себе си, особено ако намерите от шуранови риби. Ако ви е харесало видеото, ставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!